Вие гледате Star Channel. Любимите ви сериали. Любимите ви истории. Любимите ви звезди са тук, на същата позиция, на която Fox винаги е блестял. Fox вече е Star Channel. Честито! Звездна промяна. Петкавицата. Нов сезон. Премиера 3 октомври от 22 часа по Star Channel. Истински лъжи. Премиера 4 октомври от 22 часа по Star Channel. Киновечер с Батман. Събота от 21 часа по Star Channel. Убийства в сградата. Премиера 5 октомври от 22 часа по Star Channel. Внимание! Отдел издирване. Премиера 9 октомври от 22 часа по Star Channel. Не се препоръчва за лица под 12 години. Вие гледате Star Life. Любимите ви сериали. Любимите ви истории. Любимите ви звезди са тук, на същата позиция, на която Fox Life винаги е блестял. Fox Life вече е Star Life. Толкова е вълнуващо. Да. Малки пожари навсякъде. Очаквайте на 4 октомври от 22 часа по Star Life. Гаслит. Очаквайте на 3 октомври от 22 часа по Star Life. Професия стриптизьор 2. Тази вечер от 21 часа по Star Life. Артистите Татяна Захова, Десислава Знаменова, Сотир Мелев, Александър Митрев, Стефан Сърчеджиев Съре. Преводач. Не се препоръчва за лица под 12 години. Вие гледате Star Crime. Любимите ви сериали. Любимите ви истории. Любимите ви звезди са тук. На същата позиция, на която Fox Crime винаги е блестял. Fox Crime вече е Star Crime. Агент Сеньора Волпе. Петък от 22 часа по Star Crime. Уил Трент. Премиера този четвъртък от 22 часа по Star Crime. Не се препоръчва за лица под 12 години.